Уважаеми другарю Димитров, намирам за необходимо да ви предам в резюме разговора си с Павел Шатев, бивш министър на правосъдието на Македонската народна република, по-настоящем депутат в Съюзната скупщина и подпредседател на президиума на Македония, който имах тези дни при прибиваването му в Белград за заседанията на скупщината. Това прави не толкова, защото самия той настоя пред мен да съобща тези негови разсъждения и препоръки на нашия ЦК и лично на вас, а защото тия взгледове на Шатев не са оригинални негови, а такива на една група днешни ръководители на Македония, които не могат да се съгласят по някой пункт от провежданата от правителството им политика. В Македония, казва Шатев, се води една борба против българите и българофилството. Всички, които по един или друг начин изразяват своите симпатии към България, са гледани с лошо око и към тях се хвърля едно подозрение, че били сепаратисти, михайловисти и фашисти. Известни са ви случаите с основателните масови разстрели, които станаха в Велес, Битоля и Щип. С другарски привет, Тенчо Бечков, легацията Белград. Строго поверително. Приложено изпращам препис от изложението на Панко Брашнаров и Павел Шатев. Какво казват Брашнаров и Шатев? Правосъдието на Народна република Македония по директивите на ЦК на Македонската компартия е достигнало до степен на една илюзия за съдене и законност, защото присъдите като система се дават предварително затворен плик на съответните съдии. Затворите са пълни с политически затворници вследствие на измислени афери като привърженици на ВМРО. Ново сведение на Мечков за положението в Македония. Според Шатев, в резолюцията на 16-я пленум на ЦК на Българската работническа партия комунисти била допусната тактическа грешка в дяла по македонския въпрос, където се говори за българско малцинство в Македония. Шатев намира, че не би трябвало да се говори за българско малцинство, тъй като народа в грамадното си божество се чувства български.